Казвам се Галина Йотова и съм управител на Център за настаняване от семейен тип на деца с увреждания, който се намира в квартал Слатина, град София. Тук са настанени деца от Могилино през 2011 година, а самият дом е построен с помощта от великолепната шесторка и с помощта на Столична община. УНИЦЕФ също участва в построяването на този дом. Децата, които се намират тук, са обгрижвани от голям екип персонал. Ние сме на държавно делегиран бюджет. Месечната издръжка на този център за 8 деца е 5300 лева. В тези 5300 лева влиза абсолютно всичко. Заплати, осигуровки, ток. А представете си тази къща, през зимата тока не пада под 800 лева. Вода, телефон, медикаменти за децата, защото всичките са болни, всичките пият лекарства, храна, памперси и може би нещо забравим в момента. Но всичко, каквото е необходимо за един нормален живот, е необходимо и за тези деца, само че при тях има и малко повече по-големи нужди. Благодарение на дарителите, които имаме, ние оцеляваме. Защото тези парички няма как да стигнат за всичко това, което изброих. Децата са 8 на брой, имаме детегледачки, имаме психолог и съответно управител. Много често при нас идват доброволци, не само от България, а и от чужбина. Освен това идват и много доброволци, които успяват да помогнат в рехабилитацията на тези деца. При нас имаме нужда наистина от доброволци, които да помагат на тези жени, които са всеотдайни в работата си през деня или през почивните дни, защото тогава са абсолютно сами. И невероятно голяма нужда имаме от рехабилитатор, защото всичките ни деца имат детска церебрална пареза, всичките са достатъчно изкривени и имат нужда от някаква помощ, за да се чувстват по-добре, по-комфортно и да не изпитват, предполагам, големите болки, но за които те никога не могат да ни кажат. Промяната е много голяма. Не само физически те пораснаха, но психически станаха по-спокойни и започнаха да участват в ежедневието на центъра, в ежедневието на това, което те искат да направят. Примерно Милен е детето, което ни е най-активно, което може да се храни самостоятелно, което през последните месеци ходи самостоятелно до тоалетна, което изпълнява от рода на здравей, подава си ръката, дай 5, подава си ръката, пляска и много други неща. Обича да слуша приказки, обича да гледа детско и то с изключително голям интерес. Така че аз мисля, че той ще продължава да се развива все по-добре и по-добре, независимо от неговата немалка възраст, на която е, на 16 години. Но въпреки това развитието се вижда и положителното отношение на целия екип, положителното отношение на хората, които идват тук, за да ни помагат, дава големите резултати. Много често търсиме спонсори за памперси, защото това е изключително голямо перо, което по принцип не ни е по бюджет, ако трябва да разпределяме парите, никъде няма перо памперси. Благодаря на това, че ние сме под управлението на сдружение, на неправителствена организация, Сдружение Дете и пространство, които изключително много ни помагат в това отношение. Значи те са тези, които помагат, за да търсиме дарители, за да търсиме спонсори. Този Турманиев дюшек. Той е доста скъп, но от това, от което е направен, точно в момента не мога да изборя подробности, имам достатъчно литература, набавих за този дюшек, дава възможност, според рехабилитаторите и кинезитерапевтите,
изключително много подпомага децата, които са с ДЦП и не само децата, и хората. Даже успокоява нервната система. Те всичките имат и психични отклонения. Децата. Големият Турманиев дюшек е над 2000 лева, а малкият е около 1000 лева. Или ще си намериме спонсор да ни го подари, което ще бъде най-доброто за всички, защото всяко едно дете ще може да лежи по 1 час през деня. И представете си какво облегчение ще бъде за това тяло, изкривено. Така че аз разчитам на тези дарители и съм убедена, че в България ги има тези хора. Няма значение с какво ще ни подарят.